Нищо не е ударено, аз съм бил свидетел. Никого погнаха го вашите колеги без никаква причина. Без никаква, момчето не съм го не е закачил никого. Тук сме сувата и хора. Пуснете го веднага, защото никому нищо не е направило и това момче да му слагате белезници. И аз съм свидетел. Никого не, нищо не е направил. Как ще го арестувате, ще го търкавате, пребили сте го, вижте какво сте го направили. Дигнете го, ви сте белезници. Какво го правите сега, какво го правите, добре сте, бе? Абе, вие лудили сте, бе, хора. Какво правите, бе? Чакай, за какво направя камерата, бе? Защо ме удари, бе, полицай? Никой не удари. Той ме блъсна, как да не ме е блъснал? Пречете в момента, бърз. Блъсна ме, полицая ме блъсна. Ей, хора, вие играли си играете, нищо не е направил, прибихте момчето за нищо. Не видели, че падна сам. Що го гониха? Що го гониха, бе? Защо го гониха? Нищо не е направил. Абе, бяга си, може да си бяга в парка. За здраве. Що ти не бяга за здраве? А не се прави какво е бил на луди. Като му кажа... Абе, аз бях там, ти там ли беше? Да, като му кажа да спре. Там беше ли? Никой не му е казал да спре, гониха го и тичаха по дерема. Добре, сам по мен си удари вежата, така ли? А по-опита да това си... Абе, ей... Нищо на никого не е направил, арестувахте го за нищо. За нищо арестувахте едно невинно момче. Къде е, а? Къде са ви? Какво снимам? Как арестувахте човек? Без нищо снимам. Без нищо. Го наранихте и без нищо. Без нищо. Бях там. Обяснете защо не може да се снима. Да, пък тото съвършение с всички четки се бори.